едно добро завръщане и с гол. Коментарите за Богоя. Щастлив съм, че съм забърнах. Щастлив съм, че помогнах на отбора да спечели. Все пак, си спомняте предишния матч, аз спусах едно две положения на армията. Извършим хикс сега. Аз съм радост, че мога да спечеля важен матч. Как се чувстваш, че си на 100%? Добре съм. На 100% вече треньора решава кой е в най-добра форма. Аз старам от тренировките да се върна колкото по-бързо. За да мога и аз и приемам на Тошко да помогнем на отбора да оставаш на двата матча. Точно на специалиста на колега, че ти и Тошко Неделев как последнахте да засилихте играта на отбора? Да ви кажа, аз... Тъй като второто време, първите минути бяха за ЦСКА управление. Да ви кажа, това не е работа, помогна на отбора, за който можем. Футболисти, така че ние сме футболисти, част от отбора. Задача ни е да помагаме с каквото можем. Нали, ние сме атакуващи футболисти, така че ние трябва да правим положение, да вкараме гол. Решили сме да защитаваме. Не мисля. Победата също лески, победата също лески. Е, си пак, за да е малко по-специално, че вкара гол. Не. За сега не, сега не знам се. Имам 10-15 дена, може би. Не знам, сега нищо не е. Не е по-специално. Предстои дърби на Пловдив с Кунки. Получава си него и може малко да се го възнамаят, тъй като Станимирски се опасява да си повярвате малко. Все пак биете ЦСКА. Не мисля. Ние преди тази тежка серия знаехме, че са тежки мачове, така че виждате, че и със слава победихме, днес победихме. Надявам се на проявим характер и да спечелим тези тема за победа.